Ще навърши ли скоро детето ви 6 години и ще трябва да тръгне на училище. Тогава ще получите писмо от отдел за училище и спорт. В писмото ще ви бъде съобщено. Как? Къде? И кога да запишете детето си в училище? Писмото е преведено на различни езици. Преводите ще намерите под QR-кода върху писмото. Трябва да посочите училище като първо желание. Непременно трябва да посочите и училище като второ желание, тъй като детето ви има право само на училището, което е най-близо до дома. За да може да бъдете добре информирани и да вземете решение, може да посетите различни събития, организирани от училищата. На информационната вечер за родители училището представя себе си и своите програми. Тук може да се информирате за следобедната занималня, DANZ-TADSB-TRUNZ. Съвместното обучение. Започването на училище. Много училища организират дни на отворените врати. На тези дни цялото семейство може да се запознае с училищата. В периода на записване, вие, като родители, идете с детето си в училището, в което искате да го запишете. При записването вземете, моля, вашето дете. Попълнената карта за записване. Акта за раждане на детето. Доказателство за имунизация срещу морбили или имунитет срещу морбили. На тази среща ще получите и документи за записване за следобедна занималня, частична следобедна занималня и часове по роден език. Всички деца, които започват училище, преминават медицински преглед. За датата на прегледа ще бъдете информирани с писмо. На този преглед ще бъде проверено здравето и нивото на развитие на детето ви. По този начин, ако детето ви се нуждае от специална помощ или подпомагане, всичко може да се организира, преди то да започне училище. От февруари училището ще ви информира къде е прието вашето дете. През пролетта всяко дете ще знае в кое училище ще учи. Най-късно през май ще разбере дали има място в следобедната занималня. Преди да започне училище, детето ви ще бъде поканено в бъдещото си училище на първоначална среща. Тамто ще се запознае с другите деца, ще разгледа сградата на училището. И може би дори да се запознае с учителя си. След лятната ваканция настъпва моментът. Първият учебен ден за вашето дете.